Нова ехокардиографска лаборатория отвори врати в клиниката по кардиохирургия на Варненската университетска болница Света Марина. Новата апаратура на стойност 699 000 лева е осигурена от Медицинския университет Варна. Тя дава възможност за оценка както на амбулаторни, така и на стационарни пациенти на клиниката по кардиохирургия. От високия клас техника ще се възползват и пациентите на другите две кардиологични клиники в университетската болница. Тъй като новата апаратура дава възможност за 4D визуализация на структурата на сърцето и на клапния апарат, употребата и по време на оперативни интервенции и при прогностична оценка на промените в сърцето е незаменима за хирурзите. Кардиохирургията е пряко свързана с кардиологията и прецизната диагностика на сърдечната патология, било то на клапния апарат на сърцето, на камерите на сърцето, на предсърдията, е изключително важно тогава, когато се определя какъв да бъде обема на операцията, какви да бъдат оперативните достъпи и как най-добре да бъде решен проблема на пациента. С тази ехокардиографска конфигурация, която Медицинския университет предостави на клиниката, ние се връщаме отново на нивото на световната медицина по отношение на диагностиката и изобразителните методики в кардиологията. Защото един от акцентите на работата, едно от нещата, които характеризират нашата работа, това са реконструктивните клапни операции. Опитваме се да запазим собствената клапа на пациента, като възстановим нейната структура и функция по възможно най-добрия начин, така че пациентът дълго време да може да разчита на собствената си клапа, което има множество предимства, както сме говорили друг път, намалява необходимостта да пие лекарства за антикоагуланти или, както казват пациентите, за разреждане на кръвта доживотно, подобрява функцията на сърцето, а в немалко случаи дава възможност сърцето да се подобри като структура и като форма. Новата придобивка в клиниката по кардиохирургия представлява система за 4D визуализация от няколко компоненти. Това е основната машина, с която могат да бъдат направени голям брой изследвания, като се включва 4D измерванията, също така обработка на различни системи, новите деформационни технологии, които могат да дадат допълнителна информация както за състоянието на миокарда на лявата камера, така и състоянието и функцията на дясната камера, нещо, което досега много трудно се изследваше с по-старите машини, оценка на работата на двете предсърдия и степента на фиброза на предсърдията. В широката палитра от предимства на новата ехографска апаратура се вписват и удобствата на EcoPack системата, които предлага портативната апаратура, подходяща за работа в операционна зала и реанимация. Трансесофагиалният трансдюсер, който се използва за малката машина в операционна, е абсолютно съвместим с тази машина. Тоест, изследванията могат да бъдат прехвърлени от едната на другата машина, а също така и на EcoPack системата, с която след операция могат да бъдат обработвани резултатите. Знаете, че в операционната ние разполагаме със сравнително кратко време и няма възможност подробно да бъдат анализирани нещата, докато получени в суров вариант в операционната могат да бъдат изследвани и уточнявани на EcoPack машината, така че да се получи максимална информация както за практиката, така и за нуждите на науката. Освен клиничните предимства на новата ехографска апаратура и ползите за пациентите на кардиохирургията в университетската болница, по време на обучението си всички студенти и специализанти по кардиология на Медицинския университет Варна ще се обучават в реалните възможности на ехокардиографията с най-високия клас съвременна апаратура. По този начин ръководството на Варненския медицински университет създава условия за разширяване на обсега от научни разработки в областта на кардиологията на своите възпитаници. Тази апаратура дава възможност при директно показване на образи от операционната на клиниката по кардиохирургия с цялото оборудване, с което Медицинския университет вече разполага. Такива видеоконферентни връзки и предаване на операции на живо, както доколкото знам, е правено в неврохирургия, правено е в гръдна хирургия. Дава възможност това да бъде направено и в кардиохирургия. Но вече показвайки не само оперативната интервенция като такава, а показвайки ехокардиографията преди операцията, патологичната находка и в края на операцията как това е било коригирано и как функционират
примерно клапите, митрална или аортна клапа, което също мисля, че издига нашата работа на световно ниво.